от Черковото. Тая секция, тя е много добра секция. Тръмничка, камениста, песъчлива. Следната линия, която ми е любима, средната линия. Ето тук. Е, тази скала и надолу. Нормализиране на пулса и дишането и после отпускане. А докато стане това, се наслеждавам на прекрасната гледка над град Сливен и околностите. Страхотно!
Давай, Лидия.